Егинио, градът на щъркелите, ми направи много силно впечатление, че когато влизаш в него, навсякъде по отгоре на лампите и трафопостовете са се разположили щъркели. Всяка година тези щъркели свиват гнезда и наистина гледката е уникална. Егинио, градът на щъркелите, отвежда до крайбрежните градчета. Той се намира в областта Пидна, едно прекрасно място в Гърция. Каква е символиката на щъркелите и какво е значението на тази птица щъркел в християнството? Бог открива своето величие чрез творението. Чрез видовете животни Той има послание за нас. Какво е посланието на Бог чрез птиците? Щъркелът е пощальон на нещо ново, на нов сезон, предвестник на началото на съживлението. Щъркелът е царствена птица и на символично ниво той носи послание. За гърците щъркелът е пазител на домът, предпазва от пожари, символ на защита. В християнството щъркелът символизира пречистване. И тъй като щъркелът лови и яде змии, той символизира освобождението от демонична опресия, освобождение и избавление от хитростите и лъжите на дявола. Освобождението, което Исус Христос извърши чрез своето изкупително дело за нас, той ни освободи от робските вериги на греха и властта на дявола. Щъркелът разпознава времената и сезоните. Затова пророк Еремия в книгата Еремия 8 глава казва в 7 стих: даже щъркелът по небето знае определените си времена, и горголицата, и лястовицата, и жеравът пазят времето на идването си, а моя народ не знае закона Господен. Чрез вяра в Исус Христос, Спасителят и Изкупителят на човечеството, законът Господен е записан в нашите сърца.